Добре, това определено не го очаквах. Хванах коледният апдейт на Carrefour Sales Simulator. И както и предполагах, не са работили кой знае колко по новият апдейт. Но поне са се постарали да направят коледен такъв. Нека видим какво ще открием в него. А преди да започнем, ако желаете още епизоди на Carrefour Sales Simulator, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Добре де, имам си покрив. Защо вали сняки вътре в офисът ми? Поне не трупа. И имаме снежни човеци! Оу май гад, дядо Коледа! Имаме снежни човеци за събиране. От тая музика не си чувам колата. Това значи само едно. Да я изключим. Добре. Променили са и саундовете на колите. Доста интересно. А така. Спокойствие. Получих пари. А сега къде да ги търсят те снежни човеци? Ето там на джънкярда има. И най-вероятно пак ще получа някаква тайна кола. Тази се спавна точно пред мен. Въй, ама как лагва, когато ги колектвам? Еми, давайте да ги съберем и да видим какво ще получим. Не си спомням колко набора бяха тиквите преди, но сега 30 снежни човека определено ще бъде кофти. Този дори се движи! Боже господи! Добре, че все още не са го махнали, макар идея 8 януари. А вие ще гледате видеото на 9. Че иначе ще яга съм изтървал някакъв бонус. Ела тука, приятелю. Ти няма да ми бягаш. Опала, готово. Въй, това нещо сега обаче ще ми отнеме сигурно едни 15 на минути. Поне за разлика от тиквите, тези са по-големи. И би трябвало по-лесно да ги виждам. Променили са контрола върху камерата. И колите се карат малко по-добре. Готино, готино. Мале колко трафик обаче има. И това също май е пипнато. Обаче лаг спайковете, които има, изобщо не ми харесва. И гумите май са ги пресилили със спирането. Вижте го този къде са го сложили и май го трупирах. Дали ми го зачете? Малко го струших, милия. Свърши ми горивото. Чудно. Добре, че мога да зареждам от всяка точка. Айде, започва се с най-досадната част. Търсенето на снежните човеци в квартала. А най-вероятно дядо Коледа ще ми хвърли подарък след като ги събера. Защото никъде не видях някаква специална локация. А, какво стара бе? Колата си тръгна изведнъж сама. Ей, този от тук не мога да го хвана. Той мае в къщата ми. Да, добре, значи тъкмо ще си легнем да спим. А вътре в нея вали ли? Да, разбира се. Айде, супричке, продължаваме с търсенето. Станаха ни малко. Имаме кар маркет. Ще трябва да се задействам. А, още един подарък, още пари. 200. Няма що. Този не беше толкова сладък. Тук някъде имаше снежен човек в някоя от тези къщи. И още един подарък с... О, част за 6 долара. Вау! Очаквах по-готини подаръци. Надявам се сега да бъде някаква лимитирана кола, която да не може да се вземе иначе. Аз приключих с квартала. Не съм. Има още един скрит. Около тази барака има 2-3 даже. Ох, този къде са го дянали? Вижте го, вижте го. Щях да го пропусна. Насред нищото. И още един такъв. Май виждам подарък. Буклук отново. И там отсреща също има. Ще крадем подаръците на хората от къщите. 1400, а така. Това е нещо друго. И тук има снежен човек. Даже 2. И ще ми останат само още 2. Добре, нека видим какво ще купим. Имаме Supra. Имаме и BMW. За колко пари? 2010, това няма да бъде кой знае колко скъпо. О, 40 000. Мисля, че ще пропусна. Мустанг. Ефтино. Този мерц. Знам, че струва към 100 000, така че нека се попазарим. До 57 000. А, не се нави, добре. 58 и 600. Добре, взехме го. Да го откараме на механика. И да продължим с снежните човеци. Супрата ще я пропусна, тъй като имам една в момента. Най-вероятно сега започваме с големите мъки. Да намерим последните 2. Последен! Надявам се да бъде за тези 2 камъка. Уви не е. Ето го на аукциона е. Добре, този път бяха на по-лесни места. Определено много по-лесни от тиквите. Боц, тя до Коледа ми носи подарък! И къде ще го остави? Добре. Близо е. Остави ми дори waypoint.
Айде, да видим какво има в този коледен подарък. Доста е нисичък. Някакво Ферари, може би? Как да го отворя? А, what? Моля, Ауди, ТТ. Стига, бе. Сигурен съм, че можех да получа нещо по-скъпо. Добре, давайте да се прибираме. Аз Аудито го докарах в сервиза, обаче би трябвало да е чисто ново, все пак е от дядо Коледа. Нека видим. А, не! Той ми го е дал счупено! Ужас! Какво безобразие! Представяте ли си да получите подарък от дядо Коледа, който е счупен? Маля, ма той майстора бая си работи по нея. Не е никак малко счупена, добре, че частите са евтини. Не знам обаче кой би си купил такава кола. Мерджана е готов. Видимо има нужда от пребоядисване. Мисля, че таванът му е различен цвят. Така, дап. И го пускаме за продажба. Вратите са отворени. Добре, на първият етаж. Така, стоп. Снимаме те. Зареждаме те с гориво и те пускаме. Какви пари можем да изкараме от теб? Нека видим. Така, ние сме го купили за 58 000, хвърлили сме 1600 на 60 000. Уху, до 118 000. Добре, добре, добре. Добри пари ще направим. Мерц. Отново питам аз девелоперите, защо няма добавени лампи? Много ми е тъмно. И се надявам в новият апдейт да пуснат и нови коли. След като продадем тези, ще отидем да се пустим на някоя гонка. Ако изобщо остане време. Ей, дори е имало за пребоядисване. Тази я караме на задна. Ще го оцеля ли? Би трябвало. Ако не, ще се изложа. Аз не съм отворил магазина. Бързо! Идви да чистиш колата. Аз ще я снимам. Limited Edition. Зареждаме и пускаме. Audi Gift. 41 000 максимум. Аз ще направя по-голяма печалба от Мерцедеса, отколкото струва тази кола. Така, пусната е за продажба. И то се стъмни. Нито продадох колите, нито се пуснах на гонка. Чудно. Ай, си ходим да спим. Поне едно нещо да направим като хората. Ууу, дошли са ми сметки. Чудно, чудно. Не искам да виждам колко са. Нека предположим. 300 000. 104! А! Добре. Приятно се изненадах. И имаме клиент, който си ходи по потник през зимата. Пич, на какви наркотици си? Тя е леко мръсна сега за това, че през нощта е навалял сняг. 87 000. Добре. По принцип хубава печалба ще направя от теб, но... Идват и две дами. Като едната се е насочила насам, така че... Нека видим какво ще предложи тя. Пич, изтъркай по-бързо колата. Еми, не успя. Тази предлага 94 000, със сигурност ще я купи за 100. И двамата сме доволни. И взимаш колата. Айде, пътувай. Тази тук, затова Ауди колкото и да даде, ние сме да печалба. 28 000. Няма друг клиент, който дидва, така че мога да и кача едва с 2 000 от цената. И взимаме 30 000 чиста печалба от това Ауди. А, някакъв беше тръгнал дидва, ма... Уви, твърде късно го видях. Днес няма абсолютно нищо, така че отиваме на гонки. А! Защо с това нещо този пич ще се пуска на гонка? What? Ама ти нямаш никакъв шанс. Delivery truck. Окей, 100 долара. Нека се пуснем за цирка, но не мисля, че този пич ще бъде дори близо до спечелването. И сега гледате е сложил някакъв реактивен двигател. Палим. И леко мърдаме напред. Да. Забравих как да върна назад. Защото е наръчно предаване и прекусих линията. Автоматична загуба. Това е защото твърде много си отварям устата. Тук сме срещу някакъв пикап за 300 долара. Зачудих се дали трябваше да държа S бутона или Space бара за бърнаут. И колата премина линията. Gear Down Control. Е, това натисках! Защо за бога не върна назад? Да, сега работи. Интересно. Трябва да държа спейсбара. Това ще бъде лесно. Твърде лесно даже. Той остана в историята. Значи и на предният щеше да му се случи същото. Дори по-лошо. Те най-вероятно са го улеснили малко, защото преди пък бяха твърде нацепени коли. Не знам. Няма, това беше. Оле, тя колата колко се е нацапала. Дайте да продадем частите на този тук от Black Market-а, че съм събрал доста.
за 300 долара. И сега трябва да чакаме да дойде утрешния ден. Защото няма абсолютно нищо днес. Този го чувам как търка горе колите. Оле, ама то е 2.10 сутринта. Май ще е по-добре да отскоча до квартала и да видя дали не мога да купя нещо там. Това тук изглежда интересно. Оу! Само че най-вероятно ще бъде ефтино. 34 000 за мустанга. Няма никакви щети. Айде ще го вземем. Какво да правим? За 32 000. Благодаря, благодаря. Тък му вдигам и XP така, че имаме още доста скилове за отключване. Тук NPC-тата не могат да се разберат и са направили задръстване. Е, това е. Само че от целият квартал аз не успях да открия нито една друга добра кола. Аз по навик си откарах в сервиза, въпреки че няма проблеми. И единствено трябва да бъде заредена и почистена. Ох, ама наистина, оправили са абсолютно всички проблеми с звуците на колите. Това е много добре, че преди се измъчвах направо. Всички коли бучаха като някакви трактори. Трием до сегашните снимки. Правим една. Надявам се да оправят камерата. Чичко ще дойде да я изчисти, а ние през това време я пускаме за продажба. За 56 000. Няма да направим кой знае колко голяма печалба. Но такова е, като не пускат скъпи коли. Друго нещо, което виждам, че трябва да бъде оправено, е когато се пусне за продажба, колата да се върти заедно с това отдолу, а не да е бъгнала така. Идват двама купувачи, чудно. По какво си бе? Мукасини ли са това? Флат. Гориво. Съм забравял да сложа 43 000. А ти даваш 44. Добре, печелиш. Ще я вземеш за 48 000. Защото съм казал. А така. Чао, чао. Мале, мале. Те колко хора дойдоха да я гледат само. Ох, всеки момент ще се стъмни и е време да спим. Аз направо тръгвам към леглото, защото няма какво друго да правя. Ей, това е. Направих магазин на 3 етажа и нямаме коли. И не защото нямаме пари, а защото просто не се намират хубави. Надявам се в апдейта да добавят някакви бонус неща за изкарване на приходи, като криптовалути и тем подобни. От които и има риск да се загуби, разбира се. Добре, стъмни се най-после и лягаме да дремем. Каква малка печалба сме направили само. А така, Marketplace. Искам да изхарча поне 1 милион. Да видим. Ретро. Бих те взел за колекцията. Потрошена си малко, ама какво да правя. 20 палки. Сваляме на 20 и те взимаме. Добре, отивай към сервиза. Тук. Добре, добре, добре. Ще направим пари. Айде, Ферари. Което можем да вземем за 221 000. Ето така. Ще поизхарчим пари днес. И то обаче имаше проблеми. Тук имаме едно ламбо. То е още по-скъпо. Мога да сваля с 30 000, което значи... 338 000. Ето така, грубо казано. Добре, взехме го. Те обаче трябва да те закарам пред магазина. И... Не, изобщо няма да се пробвам с мустанга. Твърде малко печалба ще направим от него. О, подарък. 1700, чудесно. Давайте да действаме. Най-вероятно ще минем 2 милиона отново днес. Пускаме те за ремонт, поне си ефтина. Тук не ми се мисли 9000 за 3 части, ау. Пре, колите станаха готови по едно и също време. Нека закараме тази на боя. Майсторе, искам да е топ. Добре. И сега само трябва да бъде поизчистена, че личи си, че е доста мръсничка. Ставям я най-отпред. Ето така. Да те заредя с гориво, защото ще забравя и отивам да взема ламбото. Аз на него обаче не помня. Да. И той има щети. Трябва да го откараме на сервиз. Въй. Не може да хване пътя. Започвай ремонт. Ау, колко много пари. Заболяме душата. Да го пребоядисаме и той чудо. И него пък трябва да го качим на вторият етаж. Готово. Тези горе същите като тази ли са? Е, не. Ако са като тази, ще я продадем. Давай нагоре. Какво се водиш? Volkswagen Bottle. Да, същата е. Еми, или пък знаете ли какво? Ей, така най-отпред. Ще са еднакви коли. Опале, готово.
Тази се върти! А останалите защо не се въртят? Трябва да се кача в тях. Това трябва също да бъде оправено. Добре, нека си свалим асансьорът надолу, въпреки че едва ли скоро ще го ползвам. Ох, тръгнах заедно с него. Колата е изчистена, заредена, снимаме и продаваме. 495 000 за тази. Мале, то почти нищо не се вижда. А защо това го написах тук? Добре, пускаме за продаване. И отиваме да си вземем ламбото, което е по-скъпо и най-вероятно трябва да си вземем по-натам една ей такава кола за лична. Но нека първо пуснат новият апдейт, защото не знам кое колко ще струва. И дали няма да ми се наложи да правя нов магазин. А аз дадох 10 000 за бояното и чудо. Вай, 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 вай. Но определено ще ми трябва светлини вътре. Много е тъмно. Зареждаме, снимаме и пускаме. Също имаме и клиент. Тук мога да искам до 730 000. Би трябвало по принцип Ферарито да е по-скъпо. Не знам защо така са го направили. Здравейте, господине. Колко хиляди ще предложите вие? 318? Май по-скоро ще изчакам. Местим се към ламбото, за което ще получим следното предложение от 600 000. Добре, доста приемлива цена. Почти двойна на тази, на която сме я купили. И аз ще мога да му я продавам за 648 000. Я да видим този колко ще даде. Не, по-малко е, да. Този е перфектен. Давайте да продаваме, докато все още е тук. 648 000. Бум! Айде! А тук имаме още трима нови. 350 от жената. Господина с костюма ще даде 400. Оплакват се, че няма нитро. 630 000. Добре, знаете ли какво? Нека я махнем от продаване. Да видим дали можем да изложим нитро. Само че по-бързо, защото майсторът ще затвори. Така. Има турбо, но това не ни дава да го инсталираме. Racing kit. Това. Останалото няма значение. А, имаме всъщност. Ето, добави се. Ама аз не го инсталирах. What? Въй, то ми изкара къла. Аз не инсталирах ли? Турбина. А не нитро. Не знам, обърках се. Гличнах малко. Ето сега вече би трябвало да дадат доста повече пари. Добре, да видим. То няма да дойде никой за това време, обаче има 20 секунди. А, всъщност 108 се е стъмвало. Има надежда да дойде някой. Ето го и него. 350 000 преди беше най-много. Не, разкарай се. Не стига, че налях още пари пък и... Амаха. Затваряме. Отиваме да спим. И въпреки многото изхарчени пари, пак съм на печалба. Което значи, че всичко, което получа от тази кола, съм на плюс. Имаме аукцион. Най-после. Човекът ми отвори вратите даже. Браво, браво, майсторе. А, там виждам подаръче. Най-вероятно ще бъде някаква нищожна печалба, но... Нека я вземем. О, 2200, уви. Сгреших. Много добре. Опаля. Двама човека. А единят къде отиде? Добре, те влязоха едновременно, буквално. 288, махай се направо. Махай се, да не съм те видял. 368, добре, красавец. Мога да ти кача до 395 на теб. И си тръгваш щастлив и без пари. А, така. 2 милиона и 8 хиляди. Айде, ус! И сега трябва да изчакаме до 12 за аукционът. Айде, време да се запътим натам. Кивиме как в играта си има билборди на играта. Опаля. Ох, разхълцах се. И първата кола на аукционът ще бъде ужасна. Audi S4. Не, мерси. Ако реша да си правя колекция от абсолютно всички автомобили в играта, тогава ще започна да ги купувам тези. Но за сега нямам интерес. Следва BMW. Отново. Не, мерси. Айде де! Дай ми нещо над 100 000 игра. Тотално разочарование. Няма да се ходи на аукцион днес. Само си изгубих времето. А времето е пари. Не вярвам в квартала нещо да намеря, но нека се пуснем и след това да направим някоя гонка. Да, първото нещо, което виждаме е това. Ужас! Нататъка също не виждам нищо готино. Голфчето. А, мерджак има. Добре. За доста висока сума ми го дават, ама... Ко да го правя? За 62 ще го взема. Добре. Чао. Давай към сервиза. Неочаквано. И това май е единствената кола,
която си заслужава тук. Мхм. Да се прибираме. Дядо Коледа, хвърли още един подарък, бе! Скрънца! Ще оставя колата да се ремонтира, а аз ще отида да се посъстезавам през това време. Няма да си давам зор да я продам. Днес така или иначе няма да направя голяма печалба. Ох, тя пък е почти невредима. Добре, сега ще я продадем. Чистя докато не я поправят. След това ще оставя на нашия чистач. Добре. А това подарък ли е? Мога да го взема. Добре, няма що. Има инсталирано нитро, което вдига цената на колата. $50 само за боя. И колко плавничко влезе само... Така. Оставяме те включена. Зареждаме те. И то бъгна. Включена е, но фаровете и не работят. И пак спря да се върти. Или с една дума, управете си играта. Мерц. 110 000. Айде. Въй. Как се изстреля. Ооо. Тук виждам нещо по-бързо. А така, дали няма да го загубим сега това състезание? Нека видим. Залог от 667. Доста малко. Срещу Додж. Да видим. Мър. Айде, публиката, ръцете горе! А така, виждам баба ми там. Чайте да внимаваме само да не загубим преди да сме започнали. Ето така е достатъчно. И чакаме. Тук малко измамих. Малко измамих и доста лошо превключвах. Той пич защо се влачи с доджа? Определено са направили колите по-бавни. Аз тотално облесках всичко. Защото се притестих, че отново минах линията. Ама нищо да е, важното е, че го спечелих. Обаче офисът е затворен, когато се състезавам. Сега най-вероятно няма да дойдат и клиенти. Че няма време. Бързо! Той има и буклуци. Ат, не знаех, че през това време се спамват буклуци. Трябва по-често да състезавам, така ще вдигам доста експириенс. Сега пак фаровете му светят. Точно 3 XP вдигане на ниво. Което значи, че просто ще си позатъркам моята кола. А защо той не я чисти? Пич! Ела и чисти! Трябва да му намаля заплатата аз на него. Така, готови сме. И забързваме почистването. След което ще вземем и машина. Но ще ми трябва цели 2 нива. Което няма да стане скоро. Всъщност, защо пък не следващият епизод най-вероятно? Охо! То колко по-бързо чисти това! Чудно! Красота направо! Само че така и клиенти не дойдоха. Трябва да си ходим. Айде да преминаваме и към последният ден за днес. Тук сме направили доста сладка печалба от $333 000. Сега най-вероятно ще има маркетплейс, защото не вярвам 2 аукциона един след друг. Ами напротив, 2 аукциона един след друг ще имам. През това време да долъснем колите на бързо, за да вдигнем максимално много XP. От малкото коли, които са в момента в магазина, колко ли ще вдигна? Започнах от 0 експириенс. Имаме купувач. Ей, сега ще сляза, господине. Мале, аз ако знаех, че това го прави толкова бързо, от кога щях да съм го отключил и колко по-напред щях да бъда? Това с почистването е просто най-щупеното нещо. Започнах от 0 и вече съм на 65. С 5 автомобила. Въй. Добре. Здравей, господине. 11 000? Аз съм объркал цената. Боже господи. Вместо 110 съм написал 11. Не се и очудвам от себе си. Да видим тази бабка колко предлага. 88. Добре, айде. Ще качим до 95. И си тръгваш доволна и щастлива без пенсия. Чао. А ние отиваме и ще се молим да продават скъпи коли днес на аукциона. Добре, започва се. Първата кола 100% няма да бъде скъпа. Ванчем. Втората, BMW. Ужас. Айде, де тия се карат за $200, даже и 200 няма. О не, черния голф. Той е чисто черен. Знаете ли какво? Ще натавам за него. Нека вземем черният кошмар. Да се пускаме на гонки с него. Айде, дайте ми голфа, бе! Ей! Кой сме да надава? Тейзи! Пени! Абе! Спрете се, бе! Така! Черният кошмар е наш. И това е 300 бона. Не. За толкова се продаваше. Окей, ще играем за него. Малко ретро автомобил.
Ох, чайте малко да ги посплашам, че ме дразнят. Добре, взехме го. Честит към черният кошмар. Вижте го колко е черен. И няма нито една дръскотинка, само е мръсен. Така, да те закарам тука, ти имаш ли проблеми? И ти нямаш проблеми, чудно. Имаме и нитро. Абе, къде отиде голфа, бе? Защо не го виждам? Чайте това да го позатъркам. Пич, изобщо не идвай. Аз ще си го изтъркам. Не, аз не се ебавам. Голфът ми трябваше да бъде ето тук. Нали със 100 тръка го докарах? Не ми казвайте, че някой посегна на голфа и го открадна. Not in office. Е, къде? What? Добре, нямам представа къде е голфа. Няма го и там. Няма го никъде. Нямам думи. Бъгнахме пак нещо. Надявам се да се появи. Или пък най-вероятно е закаран пред къщата ми. Сега ще проверим. 356 000 за тази. Добре. Ако е вкъщи, топ. Ако не е лошо. Няма го. Ха? Това тук ще го пребия сега. Къде ми е голфа, бе? Щиглец. Не. Той ми казва, че трябва да си паркирам колата върху толтръка. Ама... Ооо! Здравей, жено. Забравял съм да я заредя, да знаеш. Няма да тя продам пък. Трябва да измислят нещо с проследяващи устройства или аз не знам. Или поне да ми показва къде е. Not in office. Добре, де, къде си, мило мое голфче? Някой перничанин ми го е откраднал, сигурен съм. То беше такова бижу. Ох, помислих, че е той. Стъмни се. Еми, явно тази кола ще я продадем следващият път. Аз през това време ще плача за голфът и ще паля тайно свещички нощем, за да го открия. Надявам се случайно това да се случи следващият път, но ще видим. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.